Чувства хора, аз съм Захари, днес ще играем Майнкрафт. Както виждате, съм влязла в сървър. След 30 секунди ще започваме. Така, започнахме. Играем каквото можем. Да, сериозно. И бягаме. Нарочно избягах, защото после тук взимат мечове и много гадно става. Както виждате, вече един е тръгнал. Аз няма го убием, защото няма с какво. Някъде чест трябва да намеря. Какво става? Леле, майко. Добре, ще си сложа бронята. Махи се, бе. Махи се, бе. Няма с кой да го бия. Иначе направо ще го заколя. Добре, ще се махна тук. Колкото може повече. Съжалявам за лага. Влязохме в някаква ферма. Не знам и аз какво точно. Не може да си чупи и бахти и то не... Няма ли му оставя, бе? Махи се. Леле, трябва да намеря много бързо чест. И това е някакъв меч и да го ушивам тоя. Аре, бе, махите се. Добре, ще взема ето. Така. Бягам колкото мога по-бързо. Аре, каква е тази къща? Къде има тук? Няма честове тук. Трябва да се махаме, аре, бе. Сериозното някак си излезе. Ето врата. Ето панаря е открил. Вътре има чест. Не, убихме. Добре. Това да ми се даде за този клип. Съжалявам, че е толкова кратък. Но разполагаме само с 10 минути. Както виждате, тук може да си избирате сървъри. Аз избрах и този, предпоследния, но сега в момента е Z. Мога да изигра още една, но мисля, че няма да ми стигне времето и после няма как да го кача в YouTube. Така. Ето го сървъра. Сега ще влезем в този предишния. Както виждате, съм подобрил доста неща. Доста саплинги имах. Да, погледнете. Доста дървета. Сега ще ви покажа отвътре. Да, по-да мисля да е такова. Ако мислите, че съм играл с хак, не е вярно. И кол намерих. Това е защото копах малко по-натам. Някой епизод ще ви покажа. Там има зад скалата или какво ли. Има... Кажете го, някаква пропаст и оттам си намирам такива. А и зад къщата ни имаше. Намерих такива неща. Съжалявам за лага. Намерих доста кол. Също храна. И така. Другия път ще видим някъде тук, някъде да копаем или тук, някъде близо до къщата, защото ако сме някъде надалеч или надалеч, ще си изгубим къщата. И затова така.
Както виждате, може да си направим някаква къщичка за дървото. Тук има лиани са клони. Доста дърво отсякох. Гледайте, половината натам също имаше дървета. Изравях. Ей, тук също долу имаше едно. Аз до край ги пак нарочно, за да направим това нещо. Градина също може да си направим. И така. Както виждате, малко... Да, и ако се чуете тези в прозорците, изкопах малко пясък. Съжалявам. И така. Мисля това да е окончателно. Край на съжалявам. Няма достатъчно място. И така, това мисля да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за мен, харесайте клипа ми и до скоро.